Из хрониката Акаша. Земята и нейното бъдеще. Четвъртата главна степен от човешкото развитие се изминава на земята. Това е онова състояние на съзнанието, в което човекът се намира сега. Преди обаче да стигне до него, той и заедно с него цялата земя трябваше да измине три по-малки цикли. Така наречените в теософската литература кръгове. Трябваше да повтори едно след друго Сатурновото, Слънчевото и Лунното състояние. Сега човекът живее в четвъртия земен цикъл. Той е минал вече средата на този цикъл. На тази степен на съзнанието човекът възприема са подобно, вече не само образи, които възникват в неговата душа като въздействие на заобикалящата го среда, а пред него се появяват предмети навън в пространството. На Луната, а също и през време на повтарящите се степени на Земята, в неговата душа възникваше, например, един цветен образ, когато съответен предмет се приближаваше до него. Цялото му съзнание се състоеше от такива вълнуващи се нагоре и надолу образи, звуци и така нататък. Едва при настъпването на четвъртото състояние на съзнанието, багрите се появяват вече не само в душата, а върху един външен, пространствено ограничен предмет. Тонът не е вече само едно вътрешно прозвучаване в душата. А вън в пространството звучи един предмет. Ето защо в духовната наука това четвъртото земно състояние на съзнанието се нарича предметно съзнание. Това съзнание се разви бавно и постепенно в течение на развитието, като постепенно се родиха физическите сетивни органи. И направиха по този начин възприемаеми най-разнообразните сетивни свойства на външните предмети. А освен развитите още сега сетива, съществуват в зародиш и други, които ще се развият в следващите епохи на Земята и ще покажат сетивния свят в още по-голямо разнообразие. В предишните части на тази книга бе описано постепенното израстване на това земно съзнание. В следващите части ще опишем съществени разширения и допълнения. Цветният, звучащият и така нататък свят, който човекът от далечното минало възприемаше в своята вътрешност, през време на земния му живот, застана срещу него навън в пространството. Затова пък в неговата вътрешност възникна един нов свят – светът на представите и на мислите. При лунното съзнание не можем да говорим за представи и за мисли. То се състоеше единствено от горе споменатите образи. Приблизително към средата на земното развитие, нещата се подготвят още по-рано, в човека възникна способността да си образува представи и мисли за предметите. И тази способност изгради основата на паметта и събесъзнанието. Едва образуващият представи човек може да развие спомена възоснова на това, което е възприемал. Едва мислещият човек стига до там, да различава себе си от заобикалящата го среда като самостоятелно, себесъзнателно същество, да се познава като един аз. Следователно, първите три степени бяха степени на съзнанието. Четвъртата е не само съзнание, а себесъзнание. Но сред сегашното себесъзнание, сред мисловния живот се образува заложбата за още по-висши състояния на съзнанието. В тези състояния на съзнанието, човекът ще живее на следващата планета, в която Земята ще се превърне след нейната настояща форма. Не е безсмислено да кажем нещо за тези бъдещи състояния на съзнанието. Следователно също и за живота върху следващите планети, следващите инкарнации на Земята. Защото ясновидецът върви в своето развитие, изпреварвайки своите събратя, поради определени причини, които ще обясним на други места. Следователно, при него се развиват още сега у нези състояния на съзнанието, до които трябва да достигне цялото човечество с напредването на планетното развитие. Следователно, в съзнанието на ясновидеца вече има образи характерни за бъдещите степени на човешкото развитие. И на второ място, във всички хора, като зародишни заложби още сега съществуват трите следващи състояния на съзнанието. И ясновидското изследване има средствата да посочи какво ще се развие от тези зародишни заложби. Обаче, когато тук се казва, че още сега ясновидецът развива в себе си състояние на съзнанието, до които ще напредне в бъдеще цялото човечество, това трябва да се разбира с известно ограничение. Ясновидеца днес развива едно виждане в средушевния свят, което в бъдеще ще се появи при човека по един физически начин. Но това бъдещо физическо състояние на човека ще бъде вярно копие на съответните днешни душевни състояния на ясновидеца. Самата Земя ще се развие. И чрез това в нейните бъдещи физически обитатели ще се явят форми съвършено различни от сегашните. Но тези физически форми се подготвят в днешните душевни и духовни форми. Например, това, което днес ясновидецът вижда около себе си, като един вид светлинен и цветен облак, обгръщащ физическите човешки тела, като така наречена аура, то ще се превърне по-късно в физическа форма. И други сетивни органи, различни от днешните, ще дадат на бъдещия човек способността да възприема други форми. Обаче ясновидецът вижда именно духовните първообрази на по-късните сетивни същества, например аурата. Вижда ги още днес със своите духовни сетива. За него е възможно да хвърли поглед в бъдещето. Обаче за тази особеност ще бъде много трудно да се даде една представа чрез нашия съвременен език. Представите на сегашното състояние на съзнанието са сянкообразни, бледи, в сравнение с цветните и звучащи предмети на външния свят. Ето защо човекът говори за представите като за нещо, което не е действително. Една проста мисъл се поставя в противоположност с един предмет или с едно същество, които са действителни, защото са възприемани чрез сетивата. Обаче представите и мислите носят в себе си заложбата отново да станат действителни образни. Когато днес човекът говори за представата червено, без да има пред себе си един червен предмет, тази представа е, така да се каже, само блед образ на действителното червено. По-късно човекът ще стигне до там, в душата му да възниква не само сянкообразната представа на червеното, а когато ще мисли червено. Пред него действително ще застане червеното. Той ще може да създава образи, картини, а не само представи. С това той ще постигне нещо подобно, каквото вече е съществувало при лунното съзнание но образите няма да го изпълват подобно на сънища, а той ще може да ги предизвиква в себе си с пълно себесъзнание, както днешните представи. Мисълта за една багра ще бъде самата багра. Една представа за един тон ще бъде самият тон и така нататък. В бъдеще един свят от образи породен чрез неговата собствена сила, ще се вълнува в душата на човека. Докато през време на лунното съществуване, един такъв свят от образи изпълваше неговата вътрешност без неговото съучастие. Но пространственият характер на предметния външен свят също няма да изчезне. Баграта, която ще се ражда същевременно с представата за нея, не ще бъде само един образ в душата, а ще се разгърне навън в пространството. А следствието от това ще бъде, че човекът ще може да възприема същества и неща, които ще бъдат от по-висше естество от онези в неговата сегашна заобикаляща среда. Това са неща и същества, които са от по-фино духовно и душевно естество, така че те не се обличат в предметните цветове, които са възприемаеми за днешните физически сетивни органи, а се изявяват чрез по-фините духовни и душевни цветове и тонове, които човекът на бъдещето ще може да събужда чрез силите на своята душа. Следователно, човекът се приближава до едно състояние, което той ще има подходящо за такива възприятия събесъзнателно-образно съзнание. Съчетанието на думите събесъзнателно-образно съзнание може да изглежда странно, но то най-добре изразява фактите. Ако искаме, бихме могли също да кажем образно-събесъзнание Бъдещото земно развитие от една страна ще доведе настоящия живот на представите и на мислите до все по-високо, по-финно и по-съвършено развитие. От друга страна, обаче, през това време постепенно ще се развие също и събесъзнателното образно съзнание. Обаче това себесъзнателно образно съзнание ще стигне до пълно развитие, до пълен живот едва на следващата планета, в която ще се превърне Земята, и която в духовната наука се нарича Юпитер. Тогава човекът ще може да влезе в общение с същества, които остават напълно скрити за неговото настоящо сетивно възприятие. Понятно е, че чрез това не само животът на възприятията ще стане съвършено друг, но също и делата, чувствата, всички отношения към заобикалящия свят напълно ще се преобразят. Както днес човекът може да влияе съзнателно само върху сетивните същества, тогава той ще може да действа съвсем съзнателно върху съвършено други сили и същества. И самият той ще приема съвършено познаваеми за него влияния от съвършено други царства, отколкото сега. На тази степен не може вече да става дума за раждане и смърт в съвременния смисъл на тези думи защото смъртта настъпва чрез това, че съзнанието е насочено само към един външен свят, с който то влиза в общение чрез сетивните органи. Щом тези физически сетивни органи откажат вече да служат, тогава престава да съществува всяка връзка с заобикалящия свят. Това именно значи, че човекът е умрял. Когато душата ще бъде така далече в нейното развитие, че да не получава въздействията на външния свят чрез физическите органи, а чрез образите, които тя ще създава в собственото си същество, тогава тя ще достигне до момента по своя воля да регулира общението с заобикалящия свят. Тоест, нейният живот не ще бъде вече прекъсван без нейната воля тя ще е станала господар на раждането и смърта. Всичко това ще настъпи на бъдещата планета Юпитер с придобитото себесъзнателно образно съзнание. Това състояние на душата се нарича също и психическо съзнание. Следващото състояние на съзнанието, до което човекът ще се развие върху една по-нататъчна планета, наречена в духовната наука Венера, ще се различава от предишното чрез това, че тогава душата сама ще може да създава не само образи, а и предмети и същества. Това ще стане при себесъзнателното предметно съзнание или Свръхфизическо съзнание. Чрез образното съзнание, човекът ще може да възприема нещо от свръхсетивните същества и неща, и ще може да влияе върху тези същества и неща, чрез пробуждането на своето образно мислене. Но за да може, например, да стане това, което той иска от едно такова свръхсетивно същество, това същество трябва да постави в движение собствените си сили по негова подбуда. Следователно, човекът ще бъде господар над образите. И чрез тези образи той ще може да предизвиква въздействия. Обаче, той не ще бъде господар на самите сили. Когато ще се развие неговото себесъзнателно предметно съзнание, той ще стане господар също и над творческите сили на другите светове. Той не само ще възприема същества и ще влияе върху тях, а самия той ще ги създава. Този е ходът на развитието на съзнанието. Първо то започва сумрачно. Не възприема нищо от другите неща и същества, а само вътрешните изживявания образи и картини на собствената душа. След това се развива възприятието. И накрая възприемащото съзнание се превръща в едно творческо съзнание. Преди земното съществуване да премине в живота на Юпитер, след четвъртия земен цикъл трябва да бъдат преминати още три по-малки цикли. Тези цикли ще служат за по-нататъчното усъвършенстване на земното съзнание, по начин, който ще бъде описан в следващите глави, когато бъдат разгледани развитията на по-малките цикли и на техните подразделения при всичките седем планети. Когато след един период на почивка Земята ще се е превърнала в Юпитер и човекът ще се е появил на тази планета. Тогава през времето на четири по-малки цикли, трябва отново да бъдат повторени четирите предишни състояния: Сатурн, Слънце, Луна и Земя. И едва през време на петия Юпитеров цикъл, човекът ще стигне до степента, която по-горе бе охарактеризирана като същинско Юпитерово съзнание. По един съответен начин ще се появи венериното съзнание през време на шестия венерен цикъл. Един факт, който в следващите глави ще играе определена роля, трябва накратко да бъде засегнат тук. Той се отнася за скоростта, с която протича развитието върху отделните планети. Тази скорост не е еднаква върху всички планети. Животът протича първо с най-голяма бързина на Сатурн. След това на Слънцето бързината намалява. Тя става още по-малка на Луната и се движи най-бавно на Земята. Върху самата Земя тази скорост все повече намалява до точката, в която се развива себесъзнанието. След това скоростта отново ще се увеличава. Следователно, днес човекът е преминал вече момента на най-голямата бавност на развитието. Животът е започнал отново да се ускорява. На Юпитер ще бъде достигната скоростта на луната, а на Венера тази на Слънцето. Последната планета, която ще последва Венера и която може да се причисли още в редицата на земните преобразования в духовната наука се нарича Вулкан. Върху тази планета ще бъде достигната предварителната цел от развитието на човечеството. Състоянието на съзнанието, в което човекът ще се изяви там, се нарича Божествено блаженство. Или също духовно съзнание. Човекът ще добие това съзнание в седмия вулканов цикъл, след повторението на шесте предидущи големи цикли. Върху живота на тази планета не може открито да бъде съобщено много нещо. В духовната наука за него се казва: Никоя душа не трябва да размишлява върху вулкан и живота на него. Докато тази душа, с нейното мислене, още е свързана с едно физическо тяло. Това означава, че само достигналите по-високите степени на посвещението, окултни ученици, които могат да напускат физическото си тяло и да освояват извън него свръхсетивни познания, могат да узнаят нещо за вулкан. Така, в течение на развитието на човечеството, седемте степени на съзнанието се проявяват в седемте планетни въплъщения на Земята. Но на всяка една от тези степени съзнанието трябва да измине седем второстепенни състояния. Тези второстепенни състояния на съзнанието се развиват в споменатите вече по-малки цикли. Теософската литература нарича тези седем цикли кръгове. Западната окултна наука нарича тези второстепенни състояния състояния на живота. За разлика от стоящите над тях и съдържащи ги в себе си състояния на съзнанието. Или също се казва, че всяко състояние на съзнанието преминава през седем царства. Следователно, според това пресмятане, в цялото развитие на човечеството имаме 7 пъти по 7, т.е. 49 малки цикли или царства. И по-нататък всеки малък цикъл трябва да мине през 7 още по-малки цикли, които се наричат състояния на формата. В теософската литература са наричани глобуси. За целия цикъл на развитието на човечеството това дава 7 пъти по 49 различни състояния на формата или 334 такива състояния. Следващите изложения, които ще говорят за това развитие, трябва да покажат, че общият поглед на цялото никак не е така сложен, както би могло да изглежда на пръв поглед при произнасенето на числото 334. Ние ще видим как човекът истински може да разбере себе си едва тогава, когато познава това свое развитие.